Имаш ли си гадже? Да. Как се казва? Ивелин Михайлов от правителството, братле. Кам ти, питай го, ако искаш му звъни, искаш. Георги, илатко, ела. Що ревеш, бе, момченце? Удариха, ма. Кой те бил, бе? Само аз мога да те бия. Иванчо. Ма как ще те би Иванчо, бе? Да, на Стоянка. Иванчо на Стоянка. Те ли? Ей, сега ще извънна на тая. Вари ми дайте. Ей го дай телефона тук. Ей, сега ще извънна на Стоянка, ще направя на нищо аз. Ало, Стоянке! Добър ден, Не ми казвай ти добър ден, ще ти кажа аз едно добър ден. Защо твоя Иванчо е бил Георги, бе? От къв зор? Ами аз ако дойде ви напердаша и двамата. Барабар с мъжоти. Не ми казвай ти без да искал, той не искал. Хич не ме интересува. Аз го знам твоя Иванчо. Същия като баща си, той боец бил от онези, как им викаха, бе? Кварталните ли? Не знам и аз как им викат по телевизията. Слушай сега ти, Стоянке, слушай ма много внимателно. Да вземеш да си възпитаваш децата, че да ни дойда пред блока, да ви направя на 2 стотинки. Да! Не ма гледай, че съм спокойна аз. Хич не съм спокойна! Нали са имаме, ма? Ей, една къща ни дели, бе. Хич не ме интересува. Затваряй! Само аз мога да бия, Георги, никой друг. Айде, заминавай на то предаша. Добър ден, кажи Атя. Елати на тази каса, виждате, че колешката има много хора. Не хапя, елати ще ви обслужа. Здравейте. За къде ще искате билет? За центъра. Чакайте да проверя дали има първо места. Има едно място. Колко билета да давам? 1. 1. 2,50. Ето. Ето ти билет. Какви са тези 50 лева? Не мога да ви разваля. Сега съм отворила гишето, аз пари такива не мога да развалям. Не. Сега ще искам от колежката да видя дали тя има... Съмняваме. Колежке, 50 лева да ми развалиш и мисли? Не. Нямаш. Един младеж тук за билет за 2,50 лева иска 50 лева да му разваля. Как така, ма? Сега какво да те правя? Трябва от моите личните да ти развалям. Имам само евро. Ето. И следващия път да си разваляте парите. Не сме банка. Добре, довиждане. Ало, мамо, бе, може ли? Не може, не искам и не трябва. Ама аз да питам. Казах не и не. Мамо, аз набързо да питам не. Момченце не ме ли разбра на какъв език говоря, бе? Стига да аз да питам набързо нещо. Момченце. Значи повтарям като папагал. Няма да се разправиш с мене, като кажа не Мам. и не. Точка по въпроса. Значи... Ще питам тати. Тате, може ли да... Не, вари питай майка си, нима питай мен изобщо. Стига де! Хайде, ученици, записвайте заглавие на урок. Така, продължаваме. Абе, Георги, защо идеш в час, бе? Това да не ти закосвалня. Айде, събирай се нещата и ми напусни часа. Стига де, госпожо. Няма, стига, излизай. Забравих си раксито. Аз само да си взема нещо, че забравих. Георги! Ставаш нахален! Излизай веднагически! Георги! Ставай веднага!
Айде, готов ли си? Нали ти казах, че днеска заминаваме на море 4:00, да си готов да избегнем трафика, да си оправя багажа и всичко да е готово. Ей, значи, винаги последния момент чакаш. Винаги, след 5 минути да си слязал. Няма да те чакаме. Ей, неразбрано дете, все последния момент чака, все. Ей, значи, че нямам място къде да ги слагам тея дини и пъпеши. Мамо, готов съм. Георги, готов ли си? Я, ела тук да ми дадеш раницата да сложа тея дини и пъпеши от твоята раница. Абе, мамо, за какво ги вземаш те дини пъпеши? Кисели краставички, за какво са ти? Как защо, бе? Ти знаеш ли колко струва едно парче дини и едно парче пъпеш на морето, бе? 10-15 лева. Аз парите да не ги рина с лопата, я! От вкъщи ще седем всичко, ще си нарежеме като излеземе на морето там и ще ни много убо. Кисели краставички съм взела, лютеничка съм взела, да? Давай раницата, тук и не ми се отговаряй. Хайде на морето, скачай бебето. Как е на задната седалка, бе, Георги? Има ли място? Хайде на морето, скачай бебето. Всички ще са бяло. Лято е време за... Мамо, здравей. Аз ще спа долу на дивана. Hello, Petrova! Excuse me, че закъснях. Муа. Ама трябваше да ходя пеша, because изтървах си the bus. Изтървах си the bus. Цялата съм потна направо. Ох, бе, за малко да фол. За малко да фол. Цялата съм sweat, потна. Направо, ужас. Какво ще дринкваме? Where is the servitor? Hello? The servitor, please. Ще искам one coffee, please. Small. Yes, small. 2 sugar and 1 milk, please. Thank you very much. Ти какво ще want to drink? Имате ли English menu? Не, нямаме. Нямате English menu. То тук пише на English. Как така нямате на English menu? Я вървете, проверете in the bar. Please, thank you. Как нямате English menu? Хани. Много е селскейшън е тук. Ужас. Туалетна хартия на промоция. Кредит. Мария, Имате ли диария? гледайте новото музикално шоу. Ей, че няма нищо интересно по тая телевизия. Георги! Ще спреш ли да чувъркаш това дистанционно през 5 секунди да ми сменяш каналите? Ей, ще развалиш телевизора, чисто нов е. После ти ще купуваш с твоите джобни. Ей, значи... Добре, бе, мамо, стига. Искам да гледам нещо интересно. Страдате ли от запек? Не, Рич, не ме убивай, Рич! Съкъс. Ай, чок юзер. Абе, Георги, престани да чувъркаш това дистанционно, бе, момченце. Ей, значи не мога да си изгледам турския сериал заради тебе. Ко толкова търсиш? Голямо чувъркане, голям зор, голямо нещо. Човек и телевизия не може да гледа. Ей, значи дай ми това дистанционно тука. О, Когато сам започваш да си изкарваш заплатата и си купиш телевизор, тогава ще чувъркаш насам натам. Същия като баща си. Не, значи, гледай сега, не работи. Какво стана? Ей, значи, развали го. не е развалено, просто не натискаш правилното копче. Ела да го оправиш сега. Дай. Четиристен, 2500, 2600, 2700, 2800, 2900. Ало, Сиче, какво правиш, ма? Имаш ли клиенти? Да, ма, Сиче. Извинете, отворен ли магазина?
Аз клиенти хич нямам днес. Много слабо. Нема никакви клиенти, няма хичи. Даже сега няма. Извинете. Ехо. Нема нито един клиент нямам. Георги, ти за тая ли ми говореше, че била злобарка, бе? Най-мразя, като ми дойдат клиенти, бажва в почивката. Ейш, телефонистката, ще ми даваш ли 2 килограма домати или да бъда отсреща? На теб говоря. Чакай си, Ке, после ще ти звънна, че пак някой си изтървал коня. Кажете. Искам да говоря с управителя на този магазин веднагически. Че ако искаш с арменския поп говори. Моля! С такива като тебе от трета възраст всеки ден се разправям. Ти знаеш ли с кого разговаряш, бе, а? Да, си избягал пациент от лудницата. Край! Утре те качвам във Фейсбук група да знаят всички хора откъде да не пазаруват. Ма че ако искаш ма качвай на TikTok видео, мама. Древе ми на шапката. Айде! Ще я оправя аз тая, Георги, утре, а? Ще я кача аз от всички групи. Ало, Сике, чакай да ти обада Костана. След 3 дена съм на сватба, от 17 съм на Слънчев бряг на море до 22, от 26 съм на Гърция, на първия ръкав, до 4 мисля, че. После съм от 15 долу на Миконос,